Тежък пътен инцидент между два автомобила стана край Враца. До катастрофата се стигнало след като шофьорът на автомобила, движещ се в посока Враца-Борован, губи контрол над превозното средство, завърта се и навлизайки в насрещното движение се блъска в идващата кола. От силния удар другия автомобил се озовал в край пътната канавка. Той бил управляван от 50-годишна жена, която се прибирала от лузята. Тя ми се обади, нещо показа. Спре внезапно. А тя сама ли е била? Сама. Ще да долозе и така сега. Много е зла. 30 години кара толкова внимателно. Колата, идваща от областния град, са пътували 4 души, двама от които са непълнолетни. Всички са транспортирани до Врачанската болница и са без опасност за живота.